Здравейте и добре дошли в едно ново видео на нашето Minecraft Slang, в което ние си правим това малко селце, което го атакуваха няколко пъти вече, но ние го освободихме в миналия епизод, вече всичко си е 6. Направихме си фермички, направихме с тази enchanting маса. Извън кадър довърших фермите, фермите са изцяло готови, заради това сме 51 лева, значи ако намерите пшеница и доста семена и си направите някакви минимални ферми, са буквално като видите моите, в момента те са пълни до гуша и даже кокошките излизат. Само да храните животните, да ги размножите. Виж, направите ненормално много левели. Не знам това как е възможно. Даже не знаех, че толкова много левели може да се получат от самите животни. И това е някакъв много лесен XP grinder, XP ферма или какво го наричате. Но също така, извън кадър отива в някои малки мини, като тази тук пещера по-точно де. Разгледах какво има около нас, защото нашето местенце почти не сме го разглеждали. И намерих няколко хубави места, които днес ще отидем, защото този епизод ще е нещо като няма да е точно експлоринг, малко с пещерище, ма ще купаем. И така ще енчантнем диаманти и неща, защото намерих доста диаманти. Направих малък бренч майнинг извънкар, който не беше толкова голям. Обаче намерихме около 25 диаманта. Не също бяха около 21, защото мисля, че нямаха 4. И някъде в мините има все още руди диаманти, които не съм взел. Сега ще ги взем, тя ще взем лапис азолито. И не знам... Нека пробваме с две диамантини кирки, защото искам първо от кирките да ги таковаме, след това един меч, къде са пръчките, добре. След това може да се направим едни обувки, защото искам да взема Feather Falling и това за водата, където може да разлижим по-бързо, така че нека ни сега кое ще изпадне. Изстрелна защита? Не, това не ми харесва. Острота 3 за 3 стрела, ви водили сте? Нечупливост 3. Диамантено. Това е изстрелна защита, така че може да се падне на обувките. Нека бързо искам ги енчантна. Защита 4. Окей. И те остава. От босква е не искам да има много по никакъв начин. Нечупливост 3. Оле, ви наистина ще ми дадите само нечупливост. Молеца, ефективно. Добре, това е. Става. Острота 4, това добре. Дай ми нещо. Ефективност 4. Обаче искам меча. Защото меча ще би доста денечко. Острота 4. Замахваш тръп 3. Добре, харесвам, само да нямам брейкинг. Нечупливост. Добре, това е същата кирка. Сега други неща, които искам да си направя. Най-вероятно ще е една каска за water breathing. И най-вероятно една. Никъде е лопата. Защото искам да намеря... О, искам и стреля да се направя, обаче не знам дали всичко ще мога да направя в този епизод, защото доста време ще трябва. Нечупливост 3, не. Нечупливост 3, добре, каската ще, защото има нечупливост. Защита, еми, добре, ставаш и ти. Кое това е ефективност 4? Само това. Сериозно ви трябва да се бъзи късме. Еми, те ги слагам за сега. За съжаление, каската... А, не, също... Е, това няма нечупливост. Ех, каква глупост, значи. Майко, какво ма гледаш? Добре, нека да дам малко от това месо. Не, стой. Как ще бягаш, спокой съм. Сега тези неща ги оставям, те не ми трябва също, тук ще ги метна. Аз мисля, че нямам място нещо друго. Така че ми трябва един чест, тей го един чест, който намерих. Ще го сложим и тук, ще сложим също не диамантите, ще сложим тези неща. Да, ще си ми само едната кирка. Тя ги оставям тук, мечовете и тях, защото ми трябва. Брадата и нея ще сложим тук. И лапис азолито. И ще отидем да купаем много набързо. Едно много хубаво местенце намерих. И гледам, пускам повече епизоди на това оцеляващо, че ви харесва. И на мен, че искам много ми се играе. Звънкар много играе, обаче внимавам какво правя. Защото не искам всичко да си го правя звънкар. Сега имаше една дупка. Мисля, че е тази. Където имаше една изоставена мина, ако не се лъжа. Да, ето я там. Сега нека слезем лека полека, защото... имам лок между другото, обаче този гад... как се опита? Добре, теб ще трябва да те убием. Майко, тия паяци, ако почнат, ще му довършат. Това ще го щупи, защото наистина не ми трябва. Слагаме такива. Ойто да и тебе. Ух, майко, почнаме. Поне сте на два удара, само не трябва да ме убивате. Само не трябва да ме убивате по никакъв начин. Това го махам. Къде сте ви? Чувам ги някъде. Добре, тя продължава доста тая мина. Мисля, че се свързва, защото аз на друго място открих, където може да влезем в нея по-точно. Оле, тя продължава надолу. Ужас. Това ще е много. Бе, трябва много внимание, защото... Не ми се умира... Ох, майко, това е наистина голямо. Не ми се умира в този епизод. Като цяло не ми се умира в който е епизод. Трябва да се оглежда, защото някакъв крипър може да се крие там отпред, има един. Надолу тяме, добре. Здравейте, там има зомби, тук има нищо. Тук се свързва с някакви мини пещери. Кръш надолу. Дори... О, майко. Няма тук, не съм.
Това пък. О, пита съм. Тук има един крипър обаче. Чай, чай, чай. Не, верите, те искат да махна, така. То се на три удара. О, тук има още един така спонър, бе, добре. Не, не кирката, с меч. Чай, той има леч плюс. Няма че плюс, теми, ще го щупим малко по-бързо. Внимай, пич. Махни се, махни. Их, значи, че има поиза на кисти гаднярчета, такива малки. Обаче тук има доста пеш да му е използван за вълна. Тез наистина ги мразя. Махай се. Безплатен експириенс е поне това. Оля, ако тук нещо ма хвани. Захвана в пешната. Ама той трябва да го махна цялото, обаче няма да е в епизод. Уу, това е равин. Много малко, обаче ми харесва как изглежда. И това тук е задеяна улица, съжаление, така че ще трябва да тим на друго местенце. Но обичам да експорвам такива изоставени мини, защото чакам честове, то обикновено няма толкова много. Поне аз лично намирам доста рядко. Значи има поне в мините такива майнкартове с честове, обаче аз не ги набирам толкова често. Един удар. Ох, не успях го критна. Мисля, че ако го критна. Да, значи с два крита мога да го убия един крипър. Това е супер. Тая мина ще е голяма. Трябва да отсветим на всяка. Макар че съм се вдигнал светлината, втепнят моята критна. Ай, заминай си. Охо, здравейте. Тук някой друг ще са крили. Какво е то скупон? Внимай, защото крипърите пинал се крият за тези. Те са много противни. Сега ми трябва това за водата, защото ако на обувките, защото ако го имахме, ще се движим много бързо. Има доста вода, дето му е да забави и... Мен доста често крипър ме изривява в тези ми. Тук има едно зомби. А, три зомбита? Оле, май, какво става? Мрето се замина. Някакъв... Чай, не ми кажа, че има някакъв спонър на зомбита, защото не може да се движите. А, заради реловете, да, той бък си още го има. Спаунър? О, боже мой, наистина. На зомбита. Това е втория спаунър на зомбита. О, за малко в очите да го погледна, то ще да се замине за много време. Само един чест и това е желязна конска броня. Тъй, тъй, гън, паудър, това. Ще ги взема тези неща. Един и семена ще ги взема. Значи това е спаунър F3. Снимаме. Супер. Тебе няма да бия, макар че бих могъл. И тук и тези се направя. Бре, ява тук. Ще дойш, ще се опиташ въобще. У, здравей. Още имам дър. Добре, и не ми пусне дър перо. Това е знам, не че ми трябва толкова много в момента, де. Обаче след време ще трябва да ги фарим много. Поне за портала, ако искаме да активираме. Поне този спонър е, мисля, че близо до нас. Тъй там долу няма падаме. Ще се опитам по стъпките, по които дойдохме да се върнем. Ой, тук има нещо, чече. Оле, здравей! Оле, от тия тъпите стаи. Тия стаи, които не знам защо въобще са добавени, но за много е като някакви арени, в които обикновено се спълнат зомбита и крипъри и скелети и всякакви паяци. О, здравейте! Сега ми кажеш, че има още един спаунър и гледай какво става. Ато тук е спаунър. Ааа, вижте къде трябва да светим. Тук е спаунър, защото те се спаунват долу. И това ще е задънена улица, дами и господа, съжаление. Кирката не съм използвал толкова, но трябва да се нахраня. Макар че в момента ще си скъбе едната пържа, защото не оставя само половин бутче. Къде са тия честове? Къде са тия майнкартове? Не, стига си на целове. Айдена. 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 Трябва ми лутинг на меча и всякакви глупости, но в момента няма как. Бре, тайми не очаках много повече. Сега да се опитаме да се намерим пътя на обратно, защото някъде от тето... А, на тайма нещо, където съм ходил. Крипър виждам. Аз тук едва ли съм... А! Там говорим за тях. Добре, релостите ще вземем. Защото обикновено искат доста материали, чай тия са още един семена. Друго ни трябва сой, тя го почти ги оставя, защото наистина ни трябват. Ротан флеш. Мисля, че това ще е 58 пажна, между другото ми, това е супер. Още един спонър. А, аз мисля, че ето тук някъде. Чакай. Някъде тук мисля, че бях открил ето това място. Като копая в някакви мини. Видях го спонъра там. Къде си ти? Ако мога го видя скоро време. Ага, виждам, виждам, добре. Толкова и гъстата е пажна. Що не се спавате, викай сте. Со, нали играя на нормално? Що не играя на трудно? В момента няма го сменям. За следващия епизод мога го сменям. Не знаех, че не... Оху, здравей, крипър. Ти не мога да дойш, че в момента ще остая. Тук искам да дойда. Аз там съм ходил, как де. О, здравей. Торчове, няма да откажа. Айрон кирка ми малко късно ми я давате вече. Тъй, тъй, какво е това? Тикви не семена, супер. И тикви ми трябват, между другото. Да се направя айрон големи. О, вещица. Какво става, миличка? Редсто, не, добре. Няма да откажа някоя колба. Каква е дай? Освен за поисън. Значи вече няма да мога да намеря място, пътя на обратно. Тъй, тъй, здравейте, за съжаление си във ъгъл, че това ще се възползвам това и ще убия. Тук са някакви мини пещери. Не ми се експорва.
Продължавам го експлорирам и добрия тема Creeper. Не се занимава. Нямаме доста. Яво няма да успеем в този епизод да... Какво става с камера? Защо има малко батерия? Какво става? Нарето задържа го сега. Майко! Разочарован съм от тая камера. От батерията по-лошно. Мека съвърден се опитвам. Наверен по някакъв начин пътя на обратно. Макар че казах, че няма как да го намеря. И всякакви руди и такива неща, които минава в момента не ми трябва. Тя ми е предостатъчно айрон. Злато ще ми трябва, обаче не мисля, че съм видял някакъв злато. А, това ми е стенци, където забравих. Здравей, чай да светна. Само тъждам. Бре, два удара и паяка го няма. И тук ще осветим само да не се спамат някакви глупости, като се връщам. Ако някой ден се върна. Тук имаше крипър. Мисля, че... Дай го крипъра. Изчакай малко. Трябват ми честовете. Буквално това искам да го спидранна. Тейте. Урави. Мама мия. Той рави искам го разгледам, обаче нямаме никакво време. Но пък гледам, пускам епизоди колко съм е по-често. Така. Трябваше да се направим стрели, защото аз имам вече флинт. Фарми го извън кар. Мали колко време отнима с айрон лопата да чупите флинт. Тоест гравъл. Тъй, къишка си ме. Добре, най-накрая. Хляба не ми трябва, тя ще ги взема. Активейтър, захранващи, редстоун. Колко време трябва да чупя гравел, за да ми падне един флинт с айрон лопата е просто противно. Но пък мисля, че има един стак някъде, което това не знам колко стрели се правят. Защото ми е интересно. Макар че трябва да си начатнем лък, защото там може да се падне доста лесно инфинити. И като имаме вече инфинити, то вече стрели. Няма не трябва, ще не трябва една стрела там, колко да има. Ще мога да се джиткам с него, колкото искам тете, желязо ще го взем, всякакви руди. Релстени руди. Златна лъка, добре. Какво мога да оставим тук това? Това. Сега се върна. Сега се върнем при този спаунър. Да отидем и тук. Ако падна. Това е голяма мина. Крипане, там няма зрелия по никакъв начин. Това е наистина грамадна мина. Не знам дали ще намерим тая част, където я бях открил в един друг равин, защото тук около нас има много равини. Равинове, равини. Окей, някъде хоя друга. Чай, аз тук му казах, че голяма мина. Не, някъде пропускам 100%, обаче не знам как се намеря пътя на обратно. Най-лесно ще е да купая нагоре и да видя къде е самия вход. Ако тук е задеяна улица, окей, купаем нагоре. Само буквално ще купая само нагоре. На кой ниво сме, между другото, на 400? Еми, след че стигне, аз имам блоковете. И ако се намеря грас, окей, къде ще я взема инвентара. Пещерата е чакай там. Ние излязохме тука. Тъй, че да, самия спаунър е, мисля, че точно по цялото, някакво перфектно място. Трябва да свърнем поне още един път да видим местата, където се пуснах. Що мисля, че ето тук не съм, или натам ходих, да, натам ходих, тук съм обикалял. Оля, съм бил точно до входа ли е? Сериозно ли е? Вау, не знаеш, че входа е буквално ето тук. Сега ще успея ли да намеря... това вече да. Защото знам, че има някакво места, които не съм експорнал. Тук е задена улица. Окей, мисля, че това е мината. Със сигурност пропускам някои малък места. Но пък колко 4 часа някъде намерихме. Намерихме къшка с име. Да се наименуваме някой от животните си, ако се намеря пътя на обратно. Ще бъде нещо, като 6. Чакай. Дай тук пътя на обратно. Сега ще ви покажа едно друго място, където мисля, че ще стане супер. В миналия сезон не успя да го направя, но в този мисля, че ще го направя, защото е натурално генерирано. В миналия сезон исках да направя една мина. Също това съм направил някъде, обаче след това стана супер гръм... Какво искаш? Това стана супер голям проект, който не успях да довърша. И тук намерих една подобна дупка и с някои малки неща, мисля, че мога да го направя на тая мина, която сега в миналия сезон. И даже, нали, както как е натурално генериране, не трябва почти нищо да правя. Някои малки букви да щупя, някои малки букви да сложа. Сега ще се върнем. Искам да енчантна поне един лък. Защото ако ми се падне Infinity, и Unbreaking. Ай, всъщност не знам как се нарича това, където мога да поправя айтъмите. Защото не мога да комбинирам вече едно в едно. Трябва ни специално нещо, в което да ги правя. А не знам как се казва то в момента и не мисля, че ти го търся. Тук съм оставил отворен, супер. Сега трябва ми, ето... Също аз мога да направя нов лък. Не ме интересува. Така, не, чай, как беше? Тъй. Пайжаната, добре. 3 лапис лазули, не ме интересува какъв енчант ще падни. Даже може да се енчант на 2 лъка, ако то не падне нещо хубаво. Нечупливост. Мощ, добре, тъй става. Добре, нека видим още лък, защото искам лък. Просто го обожавам. Тъй. Пайжна, 3 лапис лазули. Имаме пръчки, имаме всичко. Левия, че ги нафарма от животните. Тъй. Нечупливост, 3. Окей. Това е противно вече. Сега ми падне само един чант. И ще отидем за последно при животните и там ще приключим епизода, защото да ви покажа какво са станали. И сега сме 29-ти левел и с пшеницата трябва да си оголям фермата, трябва да си направим честро. Майко честро мисля, че ще е в следващия епизод, защото не мога да по никакъв начин да си
подреждам нещата в тия малките честове, но тук са фермите и виждате колко са много. Те скачат. Ако има в момента семена, ще се опитам да взема от те тук. Ай, взехме семена, да ги изчакаме. И сега като сложа семената в ръката, всичките подскачат. Това е много яко. Също става с кравите и с овцете. И те почват да излизат какво искате ви. Добре. Ей ви. Айде. Дайте и малко експириенс, направете нашата армия. Но ето ги фермите станаха супер. Поне сега са най-обикновени ферми. Не мисля, че в момента ще ги правя нещо. Трябват ми единствено за левела и за кожата, която между другото имаме доста. Ще трябва да пофармя доста левели извън кадър. И диамантите мисля, че на стрим ще се опитам да ги вземем по някакъв, защото трябва да се запусна с диаманти, да имаме хубави енчанти. Боря, че лех това видео, надявам се харесало, защото днес намерихме спаунърче, намерихме изоставена мина и фермите са готови. Ще започнем най-вероятно в следващия епизод да си правим чест рума, защото наистина много, много ни трябва. Имаме една малка идея. 11 яйца, махай от мен, не ми трябва. Просто ходете някъде, не ме интересува. Благодаря, че лех това видео, надявам се харесало. Ако е така, не забравяйте, ето харесваме да си мръсна. Харибо. В Озон БГ може да платите кода Хари 19% отстъпка и да, хора. До следващото видео на оцеляването. Благодаря, че бяхте. Дождане.